А това са децата от музикален театър към 140-то соло Иван Богоров. Благодаря. Те играят приказни герои, да видим, ще познаете ли кои са те. Днес от всеки поглед блика радост светла и велика. Чудна песен е запяла, вред земята побеляла. Пада здрачи тишина, гасне дневното светило, а във всяка къща мил свети мъничко кандило. Защото в тази нощ се е родил нашият спасител Бог и света е той спасил от царуващия мрак. Кошарата на бедните пастири, в такава нощ Христос се е родил и днес пак търсим светлите модии и вярваме, че свят човек е бил. Както свети Коледо в огнище пламък злат, тъй да свети Коледо любовта по целия свят. Аплодисменти за Пепеляшка, Снежанка и да видим кой е третия герой. Той сам ще се представи. Златото със ловкост той обира от богатите, които спира. После щедро те с парици дава на бедняци и старици. Сетихте ли се кой е този герой? Робин Худ! Браво! Аплодисменти за тази жена, която позна от публиката. Да, благодаря ви. Сега нека да посрещнем и другите деца от музикален театър 140-то соло, които ще ни представят българския народен обичай, подготовката за коледуването. Хайде, мамо, дай обхата, постави я в този кът, как е кичеста и стройна, как и вейките блестят. Дай кошницата пълна и подаръците дай. Още мъничко потрайте, аз ви нося дар за всички, но бъдете ви послушни, кротки и добрички. О, да чакаме не можем, хайде, мамо, не се май, той какво е, дай да видим, всичко това ли е за нас, що подаръци ни носиш, покажи ни ги за чак. Златни орехи картинка за Ивана и Калинка, цветни моливи тетрадка за Лиляна и за Радка. Ето тук са игралца за послушните деца, а за Светла и за Рад има малко шоколад. Дай ги, мамичко, насам. Няма да ги дам. Ще накичим с тях елхата да ги издава богата. Тая вечер Бог се ражда, Божа майката му ти, както мама нас ни пази от неволи и беди. Тъй, браво деца! Но знаете ли български обичай за Рождество Христово? Ние с майка ви ще ви го покажем. В ранно утро стопанката умесва обреден хляб, наречен Боговица, а девойката на дома прави кравай за коледарите и за своя избранник на сърцето си. Направихте ли всичко това? Да, сега пода трябва да се поръси с лана. Сега ще приградят цялата къща с тамян против уроки и да изгоним лошите сили от дома. Аплодисменти за бабата. Тя знае какво се прави по коледа. Хайде сега, деца, баща ви, стопанинът на тази къща и най-възрастният от нас ще разчупи коледната пита. Ето ще разчупя коледната пита. Щепарата в нея сребърна е скрита. В чието тяло се случи, той ще да сполучи. Дай. Чакайте първият къща и се оставя на Бога на високо, за да може деца, добитък и реколта високо да растат. Ела сега ти най-малкото да подскочиш 3 пъти за късмет на тази къща и да разчупим коледната питка. Тате, аз знам, че на късмета и на този, който кихне на трапезата. И тъй сега девойката трябва да сложи първия си залък под възглавницата и който сънува за него ще сложи. Ето това е подготовката за коледуването. А сега дядо Коледа, разбира се и Снежанка,
искаме да те поздравиме с една песен. Маестро, музика! Хей! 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 Полунощ камбани бия, дядо Коледа пристигна, украсената жена носи коледна елка. Украсената жена носи коледна елка. Хайде всички да запеем и хорце да залюлеем, че в този весел час дядо Коледа излезе. Хайде всички да запеем и хорце да залюлеем, че в този весел час дядо Коледа е с нас. Хей! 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 Аз лежака с чудни дари, сто чувала на товари, за послушните деца, обръчета и сърца. За послушните деца, обръчета и сърца. Хайде всички да запеем и хорце да залюлеем, че в този весел час дядо Коледа е с нас. Хайде всички да запеем и хорце да залюлеем, че в този весел час дядо Коледа е с нас. Аплодисменти! Хайде всички да запеем и хорце да залюлеем, че в този весел час дядо Коледа е с нас. Хайде всички